Съм Габриела, това е приятелката ми Пламена. Днес ние ще правим Baby Food Challenge. Ето ги пюретата и нека да започваме. Дръж. Държа. Айде сега, чакай. Ти че са ни стои. Казах ти, че няма да го отвориш, дръж. Леко. Халец. Първо го покажи с какво е. С ябълки. Пюре от ябълки. Ужас. Дай. О, ужас. Мирише на ябълки. Айде, давай. Ето. Кой е прав? На 3 ще ядем. Ей, да ти. Да, бе, не толкова малко. Яш повече. Вземи повече. Вземи повече, Пламено. Мале, чакай, че прекалих. Ужас. Айде, давай. 1, 2, 3. Това е ужасно. Ама аз го глътна. Ужас. Това е го ужасно. глътна. Абе, къде там сте ни занесли водата, бе? Не. Ви трябва да вземете по повече. Дай, отваряйте. Отдолу го удари. Оле, ужас, повече. Я го помирише. Мирише хубаво. Да мириш то. На картофи мирише. Това е с от картофи и моркови, така. Оле, Тя. Той малко. Не. Малко? Ужас, мале. Много. Чакай да го разбъркаме. Ужас. Не. Аз съм тъпа. И там много. Ужас, добре. Ето, взех си. О, ужас, не. Вземи си не, повече. това вземи не. си повече. Стига да я виж Върни колко го съм ти. взела. Как да го върна? Така вземи го. Ето, айде си. 1, 2, 3. Това е Има ужасно. вкусна картон. Добре, това е гадно. Затвори го. Аз да го затворя. Ужас, това е много гадно. Да, би го, би. Става. Дай. Чакай. Майка ти стара. Куба, не псуй така, че не знам как се слагат цензури. Отвори. Той от какво? От бананите ли? Той да се надаме, че не е. Трябва Чакай ти. Сестря! Оле, това е много хубаво. Чакай. Надяваме се. Айде, ма, Габриела. Чакай го изтря той от тази гадо. Аре, ма. Хайде сега, чакай го подушка. Много хубаво. Мириш на банани и за отцапа. Три, две, едно. Хубаво е. Ай сега. Много е хубаво. Кой е прав? Да, чакай да е. Затвори. Не ги затваряй. Не го бъркай този път. Това е сорти от зеленчуци и масло. И масло или масло? Оле! Цялата сорти и масло. Така сега да внимаваме. Не по-малко. Чакай, забравих да го подуша. Едно, две, три. Стига, бе. Това е ужасно. Това е ужасно гадно. Ай, ти си първа, затваря очи. Да ти съм. Чакай. Какво правиш пък по мен? Давай. Ах ти! Я! Да, взех си с банани. Айде. Чакай, ма. Какво правиш сега? Давай. Какво? Трябваше да кажеш колко хапки да изям. 2, 3, 5. Айде, аз съм сега. Чакай, ти го махме. Айде сега. Деба, отвори се. От 1 до 3 кое избираш? Моля? От 1 до 3 кое избираш? 2. Гадно, нали? Пюре от масло и от зеленчуци и масло. Асорти зеленчуци и масло. Айде сега, те ги махаме. И сега... Ти се
ядеш? Да не си посмяла. 5 капки. Дай тук, дай. Ма без плюне и без вода. Да, ще плюя. Не без плюне. О, не така. Чакай да. Ето, айде, отваряй. Виж са полече. Айде. Няма, не може да плюеш, не може. Не. Чакай, ето махам, чакай. Айде. 2. Чакай. Не дей. Моля се, не дей. Повдигаме се. Чакай, ела тук. Ела, бе, няма да плюеш. Ми се, моля Не ме интересува, трябва. Добре, Чакай. последна хапка. Габи, имаш червей до тебе. Стига, бе. Чакай сега. Излъбващ. Пламено. Добре, айде последна хапка. Не. Виж колко Не. малко, виж. Ето. Не. Лети. Лапай го, айде. Лапай го. И сега трябва да ги оценим. Оближи се. Айде сега. Чакай. Другите две, които останаха. Бяха ябълка. Да. Ябълка и пюре от картофи и моркови. Сега. Плами, кажи кое най-много ти хареса. Банана. И на мен най-много банана ми хареса. Колко точки му даш от 1 до 5? 5. Така. Той има 10 точки. Мисля, че ще е най-много. Тъй. След това от ябълки колко му даваш? 4. Аз му давам 3. 7 точки. Тъй. Следващото е от картофи и моркови. 0. Ясно. Не бе, как 1-1? Айде, Да, една точка. 1. Тъй, 2 точки. Добре, то има 2. Това вече е 0. Да. Асорти от зеленчуци с масло. Така. И това беше от нас. Ще убия. Следващия път ще правим предизвикателства, които вие ни предизвикате. И така. Чао!